Цветът, който харесвам много, а се забравям, че изглежда толкова добре, е синият цвят. Затова днес ще го използваме да си направим супер готин летен грим. Започваме с слънцезащита, коректор за основа и го разнасям с Beauty Blender. Слагам и един телесен цвят за основа на сенките. И ще използвам такова синьо днес. Започвам да го нанасям съвсем лекичко в края на окото. Взимам си една по-тънка четка, защото с другата ще изглежда малко като пребита. Минавам отгоре синьото с тази перлена сянка. За останалата част на клепача слагам едно бяло малко да балансира нещата. И понеже при мен цирка трябва да е пълен, в ето тази палитра на MAC имам един ненормално готин жълт цвят, който ще го използвам за вътрешността на окото. Продължавам с очната линия, която виждате във всяко едно видео и няма да спрете да я виждате. Любимата ми спирала на Maybelline, разбира се, безцветен гел за вежди. Един от любимите ми продукти това лято е този Infused Cream Blush на Max Factor. Него със сигурност си го нанасям с четка, защото иначе става на петна. С устните вече няма да прекаляваме и ще използвам ето това олио на NYX. И сме готови!